неща. Сега всеки ден, всеки час, навсякъде има материал. Пием, пеем, пушим, 3 в 1. Искам аз и ти в легло. Нека да съм ти седло. Аре, покажи ми бедро. Ти какъв беше, когато нямаше нищо? Нормален софийски дришльо. А още пушиш ли кошче? Питай ме некое друго въпросче. А че нямаш една стотинка, верно ли? Притежавам десетки левове. Кяри ме колко бритни. Ако не верваш, ела ме ритни. Мацки с цайси, 500 марки. Мацки с джанти, 19. Скри се, идва гост. 30 евро in the nose. Бих пинал един секс on the beach. Отих малко надоле до Петрич. Примоция в УНСС. 3 изпита за 200 марки, едно прасе. Преса и партия жълта. Та плюва ална гълта. 3 в 1, гюбеци всеки ден. Рапът жил, крадеци, джентълмен. Гледаш ме